Застраховането е нещо повече от клиентското взаимоотношение. Това, което направиха като компромис за мен, Евронис, беше гъвкавото работно време. Според това всеки къде му са интересите, може да намери своето място в нашата компания. Занимавам се с автотехнически експертизи, възстановка на пътно-транспортни происшествия, оценка на автомобили. На някой от вас случва ли се да изпада в някаква ситуация на пътя? Просто трябва да бъдем внимателни, да поддържаме автомобила, да е изцяло наша отговорност. И най-важното нещо е да знаем и да преценяваме собствените си способности и да не се надценяваме.